Здравейте на всички! В изпълнение на член 140 от Закона за публичните финанси, кмета изготвя годишния отчет за изпълнението на бюджета за 2020 година и в срок до 31 август го входира в Общинския съвет, след което Общинския съвет трябва да го приеме. Срока е спазен по Закона за публичните финанси. В изпълнение на 140 члена алинея 2 от същия закон, председателя на Общинския съвет организира публичното обсъждане на годишния отчет с местната общност, като преди това оповестява на интернет страницата и на местата за информация поканата за публичното обсъждане на отчета. В тази връзка ви зачитам покана обява с изходящ номер 199 от 18 август 2021 с следния дневен ред. Годишен отчет за изпълнението на бюджета на община Сопот за 2020 година. Докладва Диан Дойнов, кмет на община Сопот. Втора точка – информация за постъпилите становища и предложения по годишния отчет за изпълнението на бюджета на община Сопот за 2020 година. Предоставени в писмен вид в деловодството на Общински съвет до деня на провеждане на публичното обсъждане. Докладва Нели Пенева, председател на Общински съвет Сопот. И трета точка – изказване, мнение, съображение и предложение по годишния отчет за изпълнението на община Сопот за 2020 година. Поканите са изпратени на второстепенните разпоредители и на всички звена, които са неразделна част от общинския бюджет. Благодаря на всички, които присъстват тук, дори и на общинските съветници, които са отделили време за това. И преминаваме към първа точка – годишния отчет за изпълнението на бюджета за 2020 година. Господин Новаков, имате думата. Ние си поставяме първа точка за тази информация за гражданите и заинтересовани лица. Така че няма да получим. Къде сте поставили? Там, където е информационна програма. А нали отчета е качен на сайта? Отчета е качен на сайта. Нали самия отчет е качен на сайта? Ама направили сме и по-нозитично материал, че да гражданите за това. Примерно, разпочвам. Добре. Само това ли ще ни информирате за изпълнението на годишния отчет? Ими, аз мога да ви прочета, ако трябва целият отчет. Но как да прецените? Първа точка е, мисля, че отчета на доклада за изпълнението на бюджета за 2020 или самата тези, че се направи сме за гражданите и средствата за масова информация. Сбит, така да се каже. Това, което искам още да кажа, че в самото изготвяне на докладната записка и в годишният доклад, който е за общинския дълг, хората на Сопот могат много в простен вариант да видят всичко това, което ги притеснява, което ги интересува и което могат да кажат какво е правомерно, кое има правомерно. Като общи параметри са ясни, ясни са и отчетите за изпълнението към 31.12.2020 година. Трябва да ви кажа, че бюджета и като отчет, и като приемане на бюджет, той се подчинява на законите, които съществуват в държавата за публичните финанси, да бъде балансиран. Хубаво е, че защото доста хора знаят как да се разходва бюджета, но малко сме хората, които знаем как се осигуряват средствата за този бюджет. Едва ли повече ще отнемам внимание на аудиторията. Друго важно, което държа да подчертая, е, че до 31 август Сметната палата няма така наречената проверка на този отчет за бюджета. Госпожа Пенева знае, че до 31 август Сметната палата трябва да е извършила. Добре са направени графиците на самия доклад. За мен е по-притеснително в цялата тази история. Това е така наречено политически акт на общината, което е най-важното решение и ще ни бъде приятно или не толкова приятно, колкото ще ни бъде така добре да чуем различни въпроси от наши визитно изявени си граждани. И това, което ми прави впечатление в последните 6-7 години преди това в Сопот, дали искаме да бъдем разделени и обединени,
конкретиката е тук и мисля, че и сега действащи общински съветници, които ще бъдат кандидати за такива, за кметове и така нататък, трябва да излезат пред обществото и крайно време тук да се скажат аргументирано. Ние какво повече да кажем? По всяка една дейност аз много мога да говоря, но сигурно няма да стигнат 2 часа и половина, 3. Факта е, че Сопот от 4 години или 3 години самостоятелно може да се прави бюджета, защото този бюджет 5 години беше правен на практика в кантората на частен съдебен изпълнител. Защото ние не знаехме местните приходи къде отиват, нито в кои параграфи и така нататък. Може би планът или отчета може да има някаква запитайка, грешка или така нататък, но генерално той, че Сопот се придържа към така наречените правила на закона за публичните финанси и в приходната част това, което мога да кажа, че ние независимо от кой знае колко толкова други източници, освен държавата и освен местната общност, която чрез своите данъци и чрез своите такси успява да балансира този бюджет. И в контекста на това нещо ми става обидно, че на многото дискусии, които се опитваме да проведем пред нашите съграждани, отсъства експертизата, отсъства прагматичното мислене за града, защото когато ние искаме да извършим даден разход, било да свети лампата по-добре или тротуара да бъде по-хубав или чистотата да бъде по-добра, трябва да знаем какви средства разплащаме за това нещо и така нататък. В чисто техническо изготвяне на бюджета, аз мисля, че колегата Захариев като прек, това го е смисъл доста професионално и така нататък. Дали сме много лесно достъпни таблици, но за жалост и не само в Сопот, в национален мащаб опростачването напоследък взе доста високо ниво и виждаме, че дори в националната политика има политици, които всеки ден се опитват да открият топлата вода, но може би това да се прост в модерно време, как да кажа, вече предимство не е недостатък. В хода на дискусиите сме тук, ще отговаряме за конкретиката, която вие ни зададете като въпроси, като присъстващи. Но това е, че малко виждам от хората, които отговаряме за събираемостта на този бюджет, повече виждаме винаги и в новия бюджет за 2022, който се надявам, че няма да стане в края на 2022, защото там зависим от държавата, да има този дебат за Сопот, който да определим приоритетите на града, и в крайна сметка да се каже от местната общност това искаме или това не искаме. Това е най-общото, което мога да кажа за бюджета. Тук е важното да се каже, че все пак се подчиняваме на законните императиви. Много от културните клубове, спортните клубове, бюджета да видим в Сопот, аз като гражданин още преди да бъда в администрацията, при това като общински съветник, винаги съм ходил. Трябва да ви кажа, че в последните 5 години ние се мъчим постоянно да бъдем диалог с гражданите. Се получава една общност, защо търсят дебата, защо не го търсят. Аз такива грандиозни обсъждания дори на този акт не си спомням да е имало. И в крайна сметка тук е момент, където трябва да се изгради концепцията, да се каже това не е похарчено, това е похарчено. Толкова трябва и този бюджет може да бъде. Няма как да правиш следващ бюджет, без да направиш анализ на този бюджет. Значи, ако сме похарчили хикс лева за всички видове дейности, култура, спорт, туризъм и така нататък, трябва в следващата година искаме да похарчим повече пари, да кажем откъде ще дойдат средства. Или съответно, ако не сме събрали нужните средства за издръжка на тези дейности и тези функции по бюджета, които са като това, да видим къде е проблема. Просто отсъства дебата и аз казах, това не е местен проблем, това е национален проблем, за който като препратка на нашите съграждани ще използвам случай, госпожа Пенева да е думата. По-интересното е кога ще правим бюджета за 2022. Това е. Това дали сега някой ще се изкаже или ще зададе въпроса, нищо не значи. Това
това нещо влиза в общинска, след по-голямото значение на този бюджет е наистина хора, които искат да участват в местната политика, не по красота, а по някакъв е професионализъм, да застанат с имената си, да направят своята критика, своите препоръки и да предложат как да стане. И те затова бюджетите се казва един термин, мисля, че беше 3-годишна прогноза, нали, аджбак, от тук нататък какво да правим. Но за жалост и националната и местната политика, виждате напоследък на какво се подчинява, на красота, на егоизъм и така нататък. Така че аз мисля, че повече да четат самата докладна и самия доклад е безмислено. Въобще го и съм тук и съм готов за всяка една цифра да ми говоря, стига на нея или препоръка, или така нататък. Така че ви благодаря, че ви бъдам. Благодаря, господин. Преминаваме към втора точка от дневния ред. В Деловодството на Общинския съвет няма постъпили мнения, съображения, становища относно годишния отчет за изпълнението на бюджета. Той беше публикуван на сайта от Общинския съвет с докладната записка още на 18 август. Той наистина е разработен съгласно закона за публичните финанси. Има подробен доклад, текстова част, не са само таблици, за изпълнението на самия бюджет, както и годишния отчет на общинския дълг, за който спомена господин Новаков. Това е което мога да кажа в втора точка. Преминаваме към трета точка от дневния ред за изказвания по отношение на отчета от присъстващите. Ще добавя, нали, към думите на господин Новаков, че отчета ще се гледа в постоянните комисии на Общинския съвет, може би на всички постоянни комисии, подробно. Там могат наистина да присъстват и тези второстепенни разпоредители, които нямат възможност да дойдат, нямат възможност днеска да дойдат. След днешното публично обсъждане ще бъде изготвен протокол, който ще бъде изпратен до общинските съветници, до кмета на общината, който ще бъде неразделна част от преписката за гледане на годишния отчет, като срока за неговото приемане е 30 септември 2020 година в Общинския съвет. Давам думата на който иска да се изкаже или да зададе въпроси към господин Новаков относно изпълнението на отчета. Нямате въпроси за изпълнението на или към администрацията за изпълнението на отчета. Поради изчерпване на дневния ред, закривам публичното обсъждане за изпълнението на годишния отчет на община Сопот.